Искате ли територията на червените? Ще ви помогнем да я вземете. Да. Окей, okay, добре. Значи, съберете всички цигани и се чакаме на голф игрището след половин час. Трябва да ни урежи самоче. Чакай сега. Не дей бърза. Ще свържем с когото трябва, за да си купите оръжие. Обаче, след... Ама ние нямаме пари. Нямате пари. Ти ви казах от тебе. След половин час на голф игрището. Яша! Използвайте промокод Питка за 3 до 6% отстъпка на всички продукти в Desktop BG. 359-337 записи. А, така. Ако случайно видим ушета там, ще те търсим на тебе. Я чакай малко, стой. Той танцува ли с дявола на лунна светлина? Я си кажи телефон. Мисля, че ни. Нямам телефон. Как нямаш телефон, нали? Ти го върна. Нямам, поверете. Скача ми се с парашут. Айде, махнете се от тук. Не бе, не го би. Само телефона му вземи. Дай си телефона. Интересно, някой ме търси в ICQ-то. Ама защо го наби, бе? Малко ме. Оф, сега ще трябва да... О. Айде. Няма, това вече не е наш проблем. Не трябва да действаме така с... Уоу! Не трябва да действаме така с хората, според мен. Ние трябва да се бием срещу бандитите, не да бъдем бандитите. Тате? Слушам те ли си? Някой ми иска номера в ICQ. Не мога да бе. Ако е толкова важно... Ще те намери по друг начин. Да му кажеш да се срещне някъде и да го... Не. Защо не? Може да е някакъв полезен контакт. Махнин Сергов. О, това е циганина. Дай да се видим с циганите. Какво искат тия, бе? Не бе, виж, можем да извием нещата така, че да отидем да драйв-байнем червените, обаче циганите са виновни. А, добре. Окей. Okay. Искате ли направим един парашют отгоре? Трябва да си вземе една маска. А, добре, караме. Караме към ето тази сграда, която се пада вдясно, с зад тази. Искате. Не разбрах. Ето тази сграда. Точно, да. Ма чакай, ние къде отиваме сега? За маските отиваме. Нали маски искаш? Даде мъжа, защото тогава ще скачаме. Чакай сега, какво искаш? Ти искаш да скачаме с парашют, нали така? А ти искаш маска? Аз искам маска. Еми, първо да отидем за маски. Добре, окей. Къде да му напишем да се чакаме? На кенефите пред маските. А, виж, лилава кола, това е някой от лилавите. Искаш ли да го смутим? Я, той какво прави? Това не апне в мениамите. Не, това е Калахари. Какво ще го правим? Ще прави някаква сделка, май. Той хеликоптера не е особено очевиден, нали така? Това... Не, той просто се кръжи, ама... Това майче е един от... Искате ли да откраднам Калахарите? Айде. Чакай, това е някой от циганите. Той е откраднал Калахарите. Това да не е този, който си пише в ICQ. Я. Маски, слагайте. Нямам. Не би това невменяема, бе. Как ще невменяема, бе? Я, сопри се малко. Е, не виждаш ли? Може се. Айде за маска. Добре, чай да отидем. Аз ще отида да проверя Калахарито. Пази хеликоптера. Пичове, тая кола откъде я имате? Лиса търсите. Тая кола чия е? Еми, защо я търсим според вас? Искате да й върнете колата ли нещо, не разбирам? Еми да. Разбира се. Така ли? Намерихме я на улицата. Къде е на улицата? Сигурни ли сте, че сте намерили на улицата? Да ви покажем ли къде? Влезнете в кола, ще ви покажем. На магистралата ли сте намерили? Вижте номера отзад. Номера е Рен Лиса, да. На магистралата ли сте намерили? Да. Нали знаете, че ние я оставихме, за да отидем да вземем хеликоптера да изтеглим и след това нямаше. Мене това ми изглежда като кражба. Защото... Мисля, че... Нямаше да знаем. Я глей, що не ти намерихме колата на магистралата? Гледаш ли сега какво става?
Я искам да се качите на тая кола и да я върнете точно където я намерихте. Ние ще сме над вас. Добре. Колко са послушни всички, като ясно. Имаш добре, оръжие извадено? Да, да, чудесно. Ясно защо са ме търсили. Искали са да ми върнат колата. Аз не мисля, че са искали да ти върнат колата. По-скоро мисля, че са искали да я откупим. Това ще изпусне завоя, нали? То защо изпусна завоя? Той кара в грешна посока. А, и тука може, добре, съгласих се. Е, тука бяха. Чакай, чакай, леко. Чакай. Споко, споко, споко. А вие защо сте с маски? Беше на мантине. Да, бяхме я закачили. Случва се на най-добрите. Я сваляте маските. Искаме да ви видим. Аз не мога. Как така не можеш? Ми... Откраднах и сега не мога да я сваля. Откраднал си маската? Да. Ага. Вие сте цигани, нали? Искате ли да ни разкажете нещо, което не знаем за червените? Слушаме. За блудовете. Какво може да ни разкажете за тях? А, какво? Чакай! Какво знаете за червените? Че са червени. Кои са те? Не знам. Много са. Много са, така ли? Вие в какви взаимоотношения сте с тях? В момента в никакви. А така, защото чух, че искате тяхната територия, за да сте по-близо до автодилерите. Защото там ходят хора с пари и без това си режете на децата палците да джобат по-лесно повече пари. Нямам никакви пари. Какво? Нямам никакви пари аз. Еми да бе, затова за да изкарате пари, искате да сте по-близо до автодилерите. За да ограбвате хората там. Обаче не може да сте близо до автодилерите, защото... Тая територия... Виждате ли какво му се случи на Оля? Да. Кой беше това, тате? Някакъв рандом. Това не беше ли архитектор? Тихо! Та, да. Аз предлагам да завземете територията на червените. Крачка назад, защото ще удара с приклада. Добре. Та, аз с газ гащния ключ. Ако не го гледайте, че носи джапанки с чорапи, много е сериозен. Маската ми още по-сериозна. Искате ли територията на червените, ще ви помогнем да я вземете. Да. Окей, добре. Значи, съберете всички цигани и се чакаме на голф игрището след половин час. Трябва да ни урежи самоче. Чакай сега. Не дей бърза. Ще свържем с когото трябва, за да си купите оръжие. Обаче, след това... Ама нямаме пари. Нямате пари. Ти ви казах от тебе. След половин час на голф игрището. Абе, ти защо звучиш като авиодиспетчер? Защото е авиодиспетчерка. Представяш ли си? Айде, там се чакам. А ние като нямаме кола... Аз ще ги закарам. Тате! Качи да. Се с Лиса в къща, да, ще ги закарам и ще се върна. Добре, чакаме се там. Ама сигурно ли си... Мога се оправим с двама, няма страшно. Добре. Ще им направим мармалата. Плюс това само аз имам парашют. Вие къде жужите? Значи трябва ви кажа първо нещо. Слушам. Ние не сме някаква част от гетото, в смисъл участваме, но не е точно така. В момента сме разделени на две части. Циганите сте на два клана, така ли? Да. И какви са двата клана? Едните са по-главните. По-главните? Те сунити ли са? Те са смешници. Не бе, не те питам дали са смешници, питам те дали са сунити. Да. А вие шиити ли сте? Не. И вие ли сте сунити? Или вие сте православни християни? Бангове си съм. На какво се делите? Делим се на две групи. Еми да, да, ама... сте поради скандал заради парите. А, заради парите сте се скарали. Да. Добре. Окей. Значи събери целият твой клан. И ще се засечем, окей? Мисля, че сме към 6 човека в момента. Окей, добре. Тук някъде жужите, нали? Тук. Ако ще срещнете с зелените тигани... След половин час.
8.15 на голф игрището. Слиза и де до колера. Слиза. Може, може. Да. До 8. Къде долу? Идваме по-скоро горе. Аз съм горе в това. Аз ги закарах мангалите и се върнах. Къде горе? В къщата. С Лора съм тука. Ами, ние сме на терасата. А, какво? Ние сме долу пред гаража. Идваме? Ето ви, да. Ние сме, да. Мале ли се, добре ли се? Ох, мале. Не ми се отвори парашута. Оф, искате ли да отидем да скочим от Мейс Банк горе с парашути? Айде. Защото прави ми се, просто искам. Айде. Просто искам. Добре. Почнах много да разбирам как се лети с този хеликоптер. Я. Чак когато слезна, почнах трябва. Да, много шуми мотора. Да. Парашут взе ли си, викам? Аз още нямам ключове за къщата. Тате, дай ключове. Чакай, че той се страни заспа малко. Така ли стана? Ужас. Чакай, ще сляза да не шуми това, че много пори въздуха. Дай ключове на Лорета. Това са те служебните коли, бе. Къв си ти, бе? Ало? Има някакъв препариран човек до него. До кой? До мен? Да. Седи много стран. Има... Не. Я слезте да... Какви сте вие, пичо? Чекай. Я слязам. Какво правите тука? А ти кой си е въпроса? Няма никакво значение, аз задавам въпроса. Не, чакай. Не дей с българите. Чакай, дошъл съм с добългас, чакай спокойно. Виж му номера на колата, значи като го видиш този номер. Значи... София 777 военна медицина. Това трябва да е някой военен хирург. Военен хирург ли сте, господине? Нещо подобно, между другото. Не значи баш това, но... Военна медицина значи. Я превикайте. Кажи му да превика, да. Да превикам, че. Ето, викам. Да, чуваш се. Та, какво са тук? Тези, аз съм виждал такова БМВ. Това са служебните коли на общината. Ти в общината ли си? Да, кмета. А ти си кмета? Да. На теб ли трябва да дам парите за къщата? Аз се чуех кога ще дойдеш за лизинга. Еми, ако искаш сега да се разправим с това, аз нямам проблем. Ако искаш някой друг път, мога да се разправим с това. Аз нямам никакъв проблем. Еми... Просто видях това на карта някакво ново и викам, че да ви е какво случва тук. Ние сме Powerpuff Girls. И баща ни професор Отони. Някакво ОПГ ли сте или... Моля? Не. Не, питам, защото е пълно с ОПГ-та. Ние летим във въздуха и се борим с лошите. Най-много мрази Моджо Джоджо. Моджо Джоджо. Има ли някой, който е Моджо Джоджо? Ми не знам. Какво криеш под шапката? И ще ти кажа. Каква шапка? Знаеш какво крие под шапката? Огромния си мозък. Около теме. Така ли? Той е Моджо Джоджо така. Ама му се вижда мозък. Да. Само в един епизод. Не мога свала шапката. Някой, ако иска да му удари, да ми свали нещата. Чакай. Момент, сега разбрах. Значи ти си кмета. Така. Това е госпожица Белъм. И си дошъл тук да ни дадеш супер готиният телефон, дето му мига носа, за да ни се обаждаш, като има бандити. Майко. Затова ли си тук? Не, интересно ми просто. Госпожица Белъм е много грозна. Че само да пия нещо. По-добре да не й показват главата, да. Да. Чакай. Веднага ще я оправя. Една секунда. Сега ще я направя 10 от 10. О, тук, ако знаете какъв кригли има. Ето, идеалка. Идеалка. Може и да не мога да я свалиш. Не, аз съм майстор. Дано. Не. Как? Шегувам се, всичко е наред. Добре. Чето съм, че не звъни телефона. Окей, игнорирам го, няма значение. Защо са катерите по перките? Ще се щупат. Се щупат перките, ама... Това са карбонови перките, ако се щупат. И аз имам карбонов. Аз съм фиданка, for fuck's sake. Да викате, с лошите се борите. Да. Ако ти трябва някой лош, запиши си телефона ми, ако искаш. Искаш ли да си запиши ти моя, че е по-лесен? Не, моя е по-лесен. Сигурен ли си? Колко е това бе? Повярвай ми, неговият е много лесен. Моя е много лесен. Много лесен е. Хубаво, добре, как ти телефон? Лесен е колкото той е лесен. Уф. Напротив. Телефона ми е 088. Така. Тире. Така. 88. Мисля, че е доста лесен. Значи искам да ти кажа, че тоя телефонен номер, който му е бил собственик, са го убивали.
Първия шеф на МТЛ. Васил Илиев. Жоро Илиев. И още един човек. И тримата ги убиват. И тоя номер не се дава. Сега ти си излагал. Даже не знах историята на номера между 8 другото. До края осмици. Това му е историята. Който е на вид да ловим общо рекорен да разделим печалбата на втория етаж главен. Искате ли отидем на втория етаж главен? Да ходим на втория етаж главен. Госпожицата, защо ли ви тира горе? Защото може. Се качила на перките на нейната очина. Изчакайте тук, Лиса, и ни я доведете. О, не. Нищо и няма. Просто като бежим. Нищо. Така съм я направил. Дай. Да, бе, няма грижи. Ето я Лиса. Качвайте се. Имате ли... ето е. Имате ли узита? Слагайте маските. Имам снайпер. Добре, добре. Ще сте високо. Приятна мисля. Давайте. Слагайте маските. Чао. Чао. Успех. Единствено имам компакт райфл. О, това мога да стреля от тук. Да, бе. Това е смешник. Лиса, ти ли го каза това току-що? О, снайпер също може. Снайпер задължително може. В смисъл, когато си на задните седалки, можеш абсолютно всичко да стреля. Снайпера може ли? Да. Я да отидем да видим заговорниците. От някой висок покрив. Рико, чувам ли се? Да, идеално. Да. А виждам ли се? Да. С твоят прекрасен глас, нежен глас. Мокни. На който дечицата мастурбират, само това ще кажа. Мокни. Представяш ли сега така? Това ми написаха, аз също съм травмирана. Лиса. Ало? Виждате ли тази лада, която си запали фаровете току-що долу? Да, ние сме под прицел, смисъл. Окей. Държим го. Добре, според мен, дръжте го на прицел. Идва една лада със същия цвят. И когато чуем изстрели, идваме да ви вземем. А да стреляме ли? Смисъл, чакай. Гърмим ги и ви идвате. Или? Да, точно така. Когато чуем изстрелите, ще дойдем по-бързо от полицията. Добре, айде. Втория на РПУ. Той би трябвало да се движи от тук. 100% се объркал. Не. Мотани нещо. Само, че този гараж не се вижда от тук. В смисъл, виждам РПУ. И виждаш ли он е черно-червения белия билборд? Дай да отидем да видим. Лиса ще ми се обади. Казаха, че държи черната лада на прицел. Чакай секунда. Дай се качу от тук. Да, давай. Да не направим мазалоч. Готово ли? Бяхме. Стреляхте ли? Не. Имахме перфектна възможност, но решихме да изчакаме да дойдат. Още те не дойдоха, той се прибра и си тръгна. Окей, добре, ще го драйвбайнам. Качвай се. Аз направих снимки. Добре. Направих снимки... През оптиката? Да. Мега. Тя е модерен снайпер. Тая врата ще се затваря. Можехме на два пъти с Лиза да го заковеме директно. Дай ще мина ниско, да огледаме. Ние разстреляхме една кола на един друг паркинг, дето искаха да ни джебейтнат, ама нямаше никога. Този с червения неон не е ли той? Или те нямаше червения? А, това беше тази кола? С някаква хинта. Она беше тип жига. А това е фото. Да. Или нещо като мини купър, че не съм толкова сигурно. Искате ли да извикаме някой, примерно в палет? Имаме среща след 5 минути с циганите. Да. Аз скарам натам. Да, в смисъл, това ни беше работата и сега отиваме на друго място. Ева, браво! Ако ни направят някаква засада... Цялата ти работа е такава. Като да, между другото се притеснявам, че може да се свързали с червените. Затова сме с хеликоптера. На възможно най-откритото място. Остави ни с дадито отгоре на къщата. Ще ви покрием отгоре, докато не се уверим, че... Добре идея. Това е много трудно кацане. Ще трябва да го направя търпеливо. Възможно под... ниско ни свали и ние ще скочим. Не. Ще го направим като хората. Просто. По принцип аз съм опит в управлението на хеликоптери. Споко. И кажи ми, как ще се размениме докато летиме? Казвам за по принцип за бъдеще. Някой питал ли те? Ето, гледайте, идеалка. Точно по средата. Пуски на всяка мъжа бродил. Social distancing. Два метра. Превикайте. Колко сте? Шестима ли сте? Имаме още един в колата. Котката.
6 или 7 общо? 6. Това ви е, това ви е целият клан, така ли? Има още на събграда. Но, значи вие сте бая хора. Обясно. Значи на нас червените са ни трън в окото, защото червените подпират тези. Умират. Подпират. Червените подпират тея, монополистите, дето продават коли супер скъпо. И знаем точно къде се събират червените. Искаме да ви заведем там. От какво се нуждаете? Оръжие. Оръжие. Може да ви дадем пистолети. Готово. Айде, полезно. Окей, добре. Ако разберем, че сте изпяли нещо... Ник шанс. Всеки път, като зърнете небето, там ще дебне смърт. Добре, слушайте сега. След половин час се чакаме пак тук, точно на това място. Добре. Дайте малко по-раничко. По-раничко е. Дай да направим работата като хората. Всъщност, чакай да помисля. Ясно, шефе. Не, знаете ли какво направо? Знаете ли къде е нашата къща? Нямаше ни идея. Сещате ли се там, където бяхте намерили колата? Тръгвате по пътя нагоре. Първата в дясно, т.е. той има едно Т-образно кръстовище. Продължавате направо през Т-образното кръстовище. Първата къща в дясно е нашата. Добре. Може да седим хеликоптера? Моля? Може да седим хеликоптера? Не, идвате с коли. С колко време? Идвате с три коли. Три коли по двама души. След половин час. Половин час? Да. В 10 без 15, 9 без 15. Ирико, какво стана? Какво стана? Така. Абсолютно готови са и са изцяло навити да нанесат удар на червените. Казах им след половин час да дойдат при нас с три коли. Ще им дадем 6 пистолета. Ужас. Мале. И ще ги пуснем да... Ще ги насъскаме срещу червените. Ако знаеш колко удобни ми бяха за три пълки... Сърбяха ме ръцата. Така, Ирикон? Да. Откъде можем да им вярваме на 100%, че с тези оръжия няма да се обърнат срещу нас? Ами, няма как, но пък ние винаги ще бъдем по-добре въоръжени от тях. Така е. Колко ме яд за това на гаража? Не трябва. Това е за добро. След колко време трябва да дойдат? След половин час. Я ми разкривате малко повече за тия червените. Много чувам за тях. Еми аз не знам прекалено много. Знам, че този Накамура играе там. Аз Накамура не го харесвам. По принцип, Рико, аз имам да ти казвам някои работи, обаче... Душан също. Докато си пуснала телевизора, нищо няма да кажа. Ага, Душан Савич ли? И Радко. Ей, чакай бе, те не са ли от дилърите на колите? Аз да разбрах, между другото, вчера като сме ги драйв-байвали, че е бил прострелян на един от братята Савич. Ами, аз убих някой. Простреляни са били. Простреляни са били. Да, може и да съм ги простреляла просто. Да. Ай, шум. Да, чум. Отзаде бръмчат някакъв работ. 111 граждани в момента. Holy fuck me, Индиас Дади. 112. Прецедент за България, не знам. Не бе, ние сме правили 120. Да, на... вярно е. 123, ако не грешим, или 4. Да, на там за колите дед беше. Майко, тогава си беше болна. Да. Защо носим маски, предположение, че... Да. Забравих да си махна маската, смисъл аз покри толкова коронавирус, свикнах. Добре ли ме виждате? Идеалка сте всички, освен тате, боядисал си се черен ли? Да, да си покрия малко. Служи си малко бръчки поне, защото си ми като малкото братче, бейби фейса. Абе, тук можем ли да скочим на чедъра на мекичко? О, пак. Това е мега... Не! Аз ви казвам, че тя е най-простото ми дете. Ама тя падна от... Тя отвън оградата? Как? Не, тя се хлъзна само. Ама виж колко... Ама виж колко има от тук до оградата. И тя отвън на оградата. Ох, нямам думи. Най-простото ми дете. Цялата е работа е така. Най-старата ми сестра. Та, освен 50-ките, имаме ли някакъв друг по-нисък калибър да им дадем? Чай да пита, да питам Тони с коми. Виж Тони дали няма да намери нещо да се стърчи леко. Сигурно.
Добре са, добре са. Светът добре, да, да. Доста, доста стивни. Събрали сме се Powerpuff Girls и Power Rangers-ите, няма как. Да, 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 това са Power Rangers-ите. Да, да. Yes. И Pitching Crossover. Добре. Ами, ще ви дадем по едно пищаче. И а, мерси, мерси. Преди да... Спуши се патрона всеки. Преди да отидем и да разбием червените и да завладеем за вас тяхната територия, ще трябва да минем да тестваме вашата лоялност. Ние тази територия ще мога ли си направим евентуално отделно от гетото, защото нали ви казах, че да, ще да, да се разделите с другите цигани, няма проблеми. Отидете, превземете да. Го, става ваше, защитавате си го. Вие ставате Блод. Даже ако искате мога да го направим си и да сте Крипс. Това мене да, не мога. Да, ме, ще го измислим, ще го измислим. Ама не, вие сте мангали, вие трябва сте суреньота и нортеньота, така че ние... Да. Както и да е, вижте, отивам, искам да се наредите тук пред входа на редичка. През това време тати ще ви обясни плана. Тати, дето ние ще ги покриваме отгоре с хеликоптера и снайперите от полицаите, а те ще изчистят вътре купона, разкажи им. Да, разказвам ви веднага, ние взимаме един хеликоптер и ги покриваме с снайпери отгоре. Не ги пускай тука. А какво? Я, чакай. Жълтия рейнджер да дойде. Колко ти е, какво ти е генето на тебе? 248. Заповядай. Я, донесете един да си тук, аз... Стой да ги пазиш, аз ще донеса. И сестрите добре, да дойдат. Айде, аз ще се да си говоря с тях. Тони! Дай един патлак, батко. Вие, с какво се занимавате иначе? Може ли да... Къде е, къде е пиштак, бе? Аз съм Бокучия. Що не е пиштак, бе? И пистолет, ПСЕ. Друг менюал. Еми, такива ще им даде. Други времето е горе, но... В момент ще не мога да се оправя. Ей, ако някой ме чува долу... Какво, какво? Не мога да се оправите ли? Еми, не бе, то няма. Аз ти предлагам. Тук ще се оправя. Добре, добре. Айде, оправи се ти, защото само дигали има. И па, това шо лежи долу? Добре ли? Аз между другото видях какво е. Ще падна. Тони! Къде ли? От скъпто Тони. Това не има храна, човек. Храна ли няма? Да, колкото си иск, като е глупав ти не пита. Куснете малко и вие да има. Първият циганин, който танцува със светещи пръчка, ще получи 100 лева. Кой няма пистолет да дойде? Аз. Е. Опа! Опа! Коте, как ти е на тебе? Стотачка. Как ти е? Моля? Егенето, как ти е? Егенето е Леонарко. Егенето. Айде. Айде един по един. Жив и здрав. Един по един. Де си? Така, и... Гордо. Имате ли турби по принцип? Няма. Нямате турби, добре. Значи, принципно, ако може да вземете яко заложници, ако може да вземете всички долу заложници и да ги изкарате, няма нужда да ги убивате. Само някой ако се прави на интересен тогава. А ние ще се погрижим за охраната. Значи, вие се доближавате до охраната, ние се погрижваме за охраната, влизате и изкарвате всички като заложници. Откъде влизаме? Е, през централния вход на Кипариса. Ние ще спрем на безопасно място. Кой ви е лидера? Клана на вас. Няма, трябва за всички. Добре, дайте ми тогава един телефон, да изпратя SMS, коя влизате. Искам на Мюмюн телефона, това ме кефи. Дай на Дядо Мраз. 3-5-4. Това Мюмюн ли е? Как се 3, казва 4. Дядо Мраз? Господинов. Господинов. Познах един друг господин. Как се казва Дядо Мраз, я скъп. Давай, телефона. 3-5-4. 3-0-4. Може ли да ми даде телефона някой, който може да говори не като авиодиспетчер? Отвратителни сте всички. Сериозно? Мерси. А, е то, който каза мерси, той да ми даде телефона. Аз. Че се, само синият, да го видим. Плътката. 7-7-4. Така. 4-12. 85. Как се казваш ти? Кура ми Янко. Кура ми е една дума ли? Да. Янко. А интересна фамилия, Кура ми. Ами, то по принцип от лапи ми викате. Окей, добре, значи когато ти изпрата SMS да влизате, тогава отивате при охраната. Когато отидете при охраната, ние чистим охраната и след това изкарвате всички.
Сколкото се може по-малко жертви. Добре, добре. Давайте. Който е последния, Биби? Нямаме много бензин в колите. Е, заредете. Е, тук тръгвате надясно, а не наляво. Има бензиностанция наблизо. Рико? Да? Може ли да си виж имейл? Гледам го... What? Сървърът е пълен и има кю? Да. Holy fuck! Окей, окей, пиша на циганина. Това там е ханул. Там има само един човек и това е той. Да, точно да мога. Вътре няма никой. Написах му да влизат. Написах му да влизат.